Намирам се над хижа Македония, посока Рибни езера. Малко панорамен изглед. Идвам от тук. Тая пътека отдолу, дето се вижда. Тук в далечината, горе на Баира, има едно. Не го знам какво е. Има лифт до него. И там горе се вижда. Това са билата. Това връх много ми харесва. Тук нагоре обаче са по-такива. Висти като горите, колко имам по тях. Тук надолу е посоката към Семково, поне по картата така видях. Аз съм тук в тая посока. Стръмен Баир, направо ми се разката фамилията. Тук има табела 193 градуса наклон. Аз съм по този наклон, 193 градуса. Ако искате, го приемайте. Душичката ти излиза. И после пак тук трябва да се върна. И обратна точка, хижата Македония. Един дядка, сега го срещнах, на 68 години, вика съм, 4 дена от говедарци. Ега ти дядът. Тук са камънаците. Е тук тая пътека. Се вижда така малко, ама колко е стръмна за Семко. Горе на билото. Както гледам тук е лесно, ама силно за един час.